Аз след това от един, защото той един влиза на кладенците. Еми те при нас са малко по-големи. Кладенците. Имаше скоро рожден. Да. И е направен Never Lost Edition, да ни кажеш да ни интересува. Аз се забравих, че съм рожден ден, да ми сказала. Поне да бях на ракия да знае. Е, хубаво. Ама не носиш ли? Не, старай, голяма работа. Сега ще свариш. За 20 дена се ще изчакаме. Не бях ти казал. Ама едно ти да го е. Абе, али си то. Умрем тук от интерес. Я да видим какво му тук плигите. Обаче, дай много снимаш. Удари ли се? Never Lost Edition с оранжева... Да, то на Ицо. Много хубаво. Ай, плачи. Ама... Няма... Да не спази традицията с лекчето, нали знаеш? Да, на кого трябва да е На всички по-далече. Какво си го платиш? На Жоро го дай, той го днес. Жоро, той си организира всичко. Не бе, наистина, Острието е... Той нощ не се подарява, нали знаеш? Малата е D2. Каният това... Тирените са желязно дърво. Каният е Вие сега ще рееш ли с мори? Добре, за мората сега. Сега да те видя как ще режеш с мора. Каният и черените са от това. Това просто е... От ивеца, той е майстора. Острието е готово го купихме. Обаче е D2 стомана, така че полуна ръждавейка, трябва да си я поддържаш. Не става да копаш дупка. Не става, да, не става. Един батонинг ще направиш ли сега? Как бе, не може. Със здраве да си го ползваш. Батонинга е последната фаза на това беше. Изненадахте му определено. Ние дълго време се чудихме дали, защото ние мятахме стотици лични съобщения. До този е Доня, до този Доня, викам, бе, не ти ли станало любопитно, какво толкова си пишеме? Част от деда видя. Аз не ги виждам. Не ги виждаш. Ако искам, мога да Лигата ги фанали е тук, как се стича. Няма ли Форум полиция няма ли? Ще направиш на реплика, да? Бъркам директно в базата данни. И толкова съм се налагал. Сега за какво да бъркам? Ама сега... Да се чудихме дали ще те изненадаме, да, но явно Искаш да го снимаш? Това си говорихте тук, дали не ги Информация не изтече ли от някъде? Ние да го говорим. Нали имаше едно канонче, сега що се стои? Сме цялата организация. Друго канонче, черно. Супер. Аз чисто не одобрих това избора, но те се наложише. Помагаме да бъдем бодър.